посрещнахме най-светлия християнски празник – Възкресение Христово. Христос Възкресе! 600 кукери се събират на фестивал край Разлог. Капсулата на SpaceX върна 4 астронавти на Земята след 167 дни в космоса. Православните християни посрещнаха Възкресение Христово на Велик ден, Добър ден и Светъл празник. Благодатният огън от Йерусалим стигна до домовете на хиляди българи. По традиция днес в храмовете се отслужва така нареченото Второ Възкресение, като Евангелието се чете на 10 различни езика. От службата в храма Света Неделя сега включваме Татяна Йорданова. Добър ден и Христос Възкресе! Воистина Възкресе, всеки момент очакваме да приключи празничното богослужение за Второто Възкресение, а то се нарича Второ, защото за втори път след полунощ се четат евангелските текстове за Възкресението, четат се на 10 различни езика като символ за единение на християните, като символ за това, че посланието стига до всички народи. Чуйте сега една малка част, малко атмосфера от богослужението. Христос! Вярата в благодатния огън, вярата в днешния ден събра християните във всички градове в страната около храмовете, където те можеха да вземат частица от огъня, тръгнал от Йерусалим, дошъл тук в страната ни, разпространен сред всички български епархии. Хората си пожелаха най-вече здраве. Вижте повече в репортажа. Христос Възкресе! Минути след полунощ, огънят, пътувал от Йерусалим, вече беше светлина в ръцете на хиляди хора. Отнесоха го вкъщи, заедно с надеждата. С вяра за по-добре бъдеще. Трябва да си вземем поука от миналата година и се надявам тази година хората да станат малко по-добри, защото май забравихме да бъдем човеци, а това най-важното. Всеки Велик ден идваме тук. Като изключи миналата година заради пандемията, която беше, но тази година се престрашихме и вярвам, че ще дойдат по-добри времена. Както за нас, така и за всички останали. Господ казва, силата ми се в немощ проявява. Сили да минат и през най-трудното си пожелаха и дошлите в Троянския манастир. А всички краища на страната ги свързваше едно. Повече от всеки друг път най-често казваната дума беше здраве. Спасение на душите на все повече хора. И здраве и мир. Здраве на всички и нека бъдем малко по-смирени. По-бързо да преминава този труден период. Тази нощ храмовете събраха милиони такива желания. А сутринта, веднага след като отново отвориха врати, посрещнаха още. Видяхте и тази нощ храмовете бяха пълни и тук. Пред Света Неделя в момента виждаме изключително много хора. А иначе Негово Светейшество, българският патриарх Неофит, отправи своето послание към вярващите. Една част от него гласи да не забравяме, че макар смъртта привидно да господства и въпреки страданията и болката, които са видими около нас, пред нас е открит път към вечен живот. Петяна Йорданова, благодарим ти. С Възкресение Христово се поздравиха и в Гърция. Заради вечерния час това се случи в 21, а не както по традиция в полунощ. Повечето литургии се отслужват на открито. Тържествено, в присъствието на вярващи, за разлика от миналата година, посрещнаха празника и в Русия. Христос Възкресе! Христос Възкресе!
По традиция, патриархът на Москва и цяла Русия, Кирил, оглави пасхалното богослужение в московския храм Христос Спасител. Патриархът изрази радостта си, че литургията се отслужва в присъствието на вярващи и пожела скоро пандемията да приключи. В църквата беше и руският президент Владимир Путин. Държавният глава Румен Радев отправи поздравления за Великден чрез Фейсбук. За всеки от нас Възкресението е лично изживяване, което възражда духа и носи надежда. За нашия народ отбелязването на Възкресението единява традициите на рода и ценностите на вярата, написа президентът и пожела здраве, мир и благополучие във всеки български дом. Премиерът в оставка Бойко Борисов също поздрави българите в социалната мрежа. Той допълни, че днес е време за обединение и решения. Няма трудност, която да не можем да преодолеем. Но във времена на криза, икономическа и напрага на политическа, подчертава Борисов, сме обсебени от тесногръдие, омраза и егоизъм и ако не се вразумим, ще платим висока цена за политическите авантюри. А след като посети семинарията в София днес и отново изтъкна колко средства са инвестирани за храмове в страната, премиерът в оставка коментира и актуалните политически теми. Борисов оцени високо декларацията от името на Европейския съюз, с която вчера беше осъдено решението на руските власти да забранят на 8 граждани на Европейския съюз да влизат на територията на Руската федерация. Изразихме цялата си подкрепа към президента на Европейския парламент Сасоли, към заместник председател на Европейската комисия Вера Юрова и други още няколко човека за санкциите, които им бяха наложени от Руската федерация. И то свързани с правата на човека. И тук на фона на всичко това, на нашите участия, декларации, подкрепа, е крещящо вече мълчанието на кандидат-президента Радев, на депутата Трифонов, на Христо Иванов и Атанас Атанасов. Още нямат реакция. Тук ние сме работили по тях, иначе обичата си изказват. За Корнелия и другите не говоря. Борисов коментира и завъртането на рулетката до край с мандатите за съставяне на правителство. Да, Конгрес имаме решение ГЕРБ да не прави коалиция с БСП, така че уважаемата колежка Нинова да не ни вкарва в обращение и риторика, когато знае, че това е невъзможно да се прави коалиция с нас. Премиерът в оставка изрази мнение и за промените в изборния кодекс. Един месец и нещо сме в оставка, нарочно се мотая. Нарочно, за да може да свършат мръсната работа на кандидат-президента Радев. Да има собствена централна избирателна комисия, като кандидат-президент, той да прави изборите. Нарочно и ни държат. Еми са ни уволнили. Представи си наглост. Ние сме уволнени от тази там, да не ги обиждам, да е ден е днеска. А в същото време, когато Борисов продължава да управлява, но той началника, отгоре хубаво го е казал. Прости им, Господи, те не знаят какво правят. А какво не знаят какво правят? В Софийската духовна семинария Борисов се запозна с дейностите по реставрация на църквата. И от света, Северна Корея обвини американския президент Джо Байден в провеждане на враждебна политика по отношение на ядрената програма на страната. В серия послания, цитирани от Севернокорейската информационна агенция КЦТА, се казва, че последните коментари на Байден и на представители на неговата администрация показват, че подобно отношение ще изисква съответстващ отговор. В документа, изготвен от Министерството на външните работи, се казва, че Вашингтон обижда достоинството на севернокорейското ръководство, като критикува състоянието на човешките права в Северна Корея. В речта си пред Конгреса преди няколко дни Байден определи севернокорейската ядрена програма като сериозна заплаха за глобалната сигурност. Очаква се в скоро време Белият дом да представи ревизирана стратегия за отношенията с Северна Корея. У нас към разпространението на коронавируса 466 са новите случаи при направени 7086 теста. Положителни са под 7% от направените проби. 5755 са поставените ваксини за последното денонощие. Общо вакцинирани лица с втора доза са над 215 000 българи.
100-годишна църква във Варненското село Равна спешно се нуждае от ремонт. Храмът Света Великомъченица Марина е построен преди 92 години и от тогава не е правен основен ремонт. Дарителската кампания се организира от кметството и е обявена в социалните мрежи. Изграждането на църквата започва през 1927 и продължава 9 години. В строежа се включват жителите на селото, идват да помагат строители и от Добруджанския край. Но за автора на иконостаса няма запазена информация до наши дни. Преди това е имало в двора на църквата, е имало стара църква, която е била изградена 1866 година. Но 1913 година е имало опустошително земетресение, при което църквата е била... Не можело е да се обитава. В момента в селото живеят стотина души. За хората обаче това е свято място, изпълнено със спомени от времето, когато в българските села е кипял живот. И най-хубавият празник беше, когато ни вали дъжд, се правеше молебен. И валеше ли после дъжд? Валеше. Покривът на църквата спешно трябва да бъде ремонтиран, защото тече и унищожава иконостаса. Фасадата трябва да бъде освежена и да се подмени дюшамето. За всичко това са нужни над 30 000 лева. Живото трябва да е вътре в църквата първо, като дадат хората, като видят. Нали? Кой с квот може? Въпреки лошото състояние на църквата, тя не спира да приема миряни, особено за празниците. Трябва да дойдем, да почетем, да си спомним страданията, спасителните страдания Господни и също и Възкресението. Кампанията по набиране на средства е организирана чрез кметството и през фейсбук страницата на село Равна, където е публикувана и банковата сметка на храма Света Великомъченица Марина. От църковните имоти и ударенията до момента са събрани едва 6 000 лева. Години наред дворецът Кричим беше недостъпен, но отскоро вратите му вече са отворени за посетители. Така и малки, и големи могат да видят извънградската резиденция на цар Борис III и да се докоснат до историята. Дворецът Кричим е построен през 1905 година за княз Фердинанд. Завършен е при цар Борис III през 1936 година. В този си вид сградата е реконструирана през 1936-1937 година от архитект Йордан Севов. Като интериор е изпълнен от виенска архитектурна фирма Курт Клауди и Георг Липерт и неговото наименование е Якшлос Кричим, което означава ловен дом. Ловният дом е на два етажа, разполага с над 50 стаи и 12 бани, които функционират и днес. Всеки може да види помещенията, които са ползвали гостите на царя от неговата ловна група. В нея влизат интелектуалци, Елин Пелин, професор Балабанов. Стаите, които ползват, са със сравнително по-лош комфорт от съвременните ни разбирания. На две или три стаи има общ санитарен възел. Във всяка стая има вградени гардероби. А в вградения гардероб откриваме умивалник. Запазена е трапезарията, в която се съхраняват ценни сервизи от кристал и порцелан. Около масата царят е можел да покани 24-ма гости. След 48 година официалното решение е всички сервизи, свързани с царско семейство, да бъдат раздадени на съответните организации. Но тогава ръководителя на това звено, в което се е числил двореца Кричим, настоява някои от тези неща да бъдат запазени, защото те са част от история на самата сграда и всъщност тези сервизи никога не са ползвани. Безспорен интерес предизвиква и кабинета на цар Борис III, т.е. двойна масивна врата. Това е телефона в кабинета на цар Борис III. Когато царят си е почивал, неговия секретар е поемал разговорите. През годините дворецът е посещаван от много високопоставени лица и делегации от цял свят. Сега е достъпен за всеки. Единственото условие е предварително да се направи заявка. Кукерски фестивал навръх Великден в разложкото село Елешница. Над 600 кукери ще покажат уникалните си по рода костюми. От Елешница сега включваме Станислава Николова. Добър ден! Добър ден! Намираме се в разложкото село Елешница, където днес се провежда кукерски фестивал. Той е уникален по рода си заради времето, в което се провежда, тъй като е единственият, който се провежда на Велик ден. Това е така, защото днес местните честват и своя празник на селото. Както виждате, тук днес се събраха стотици хора от близко и далеч, за да се насладят на уникалните костюми. Повече за емоциите, вижте! Усещането е неописуемо. Който не е от този край, който не се е докоснал това нещо, той не знае какво е. Гонат се злите духове. Идва пролетта, хубавото време. Усещането е страхотно.
има тръпка. Чувството да си в народно носие е прекрасно. Как си по-близо до рода си. Иначе днес фестивал ще се проведе по малко по-различен начин заради пандемията от коронавирус. Кукините ще имат възможност да дефилират само един час тук на площада, след което ще им се наложи да се приберат. Станислава Николова, благодарим ти. Капсулата на SpaceX успешно върна на Земята 4 астронавти. Тримата американци и японецът я приводниха в Мексиканския залив близо до Панама, Флорида, около 3 часа след полунощ. Подобно нощно кацане се случва за първи път от 53 години насам. През нощта се е завърнал и екипажът на Аполо 8 след мисия на Луната през 68 година. Капсулата, наречена Устойчивост, върна астронавтите за рекордно кратките 6,5 часа. Мисията им на Международната космическа станция продължи 167 дни. Тя е първата от 6-те, при която SpaceX и NASA си сътрудничат. На 24 април на станцията пристигна вторият кораб Crew Dragon, който изведе в орбита други 4 астронавти. Те ще останат в космоса около 6 месеца. Тази вечер стартира новият сериал на БНТ. Порталът «Пътуване във времето» с интригуващи истории и герои са подготвили режисьорът Илиан Джевелеков и звезден актьорски и сценарен екип. Специалното студио с водещ Юрий Дачев започва веднага след централната емисия «По света и у нас», а порталът ще се отвори точно в 21 часа. Така се разделяме. Спокоен, слънчев и светъл празник!